основното нещо, което трябва да научим, е да проверяваме дали работи третия принцип. Пътят е свободен, трябва да удриш напред. И сега аз първо ще проверя дали той удря. Това е едната ръка, това е другата ръка. След което мога да проверя дали се защитаваш. Дали има вусал, ако има вусал, дали има атака. След което мога да проверим дали има чамсал и дали има атака. Чамсал, вусал, пак атака. Ето това са проверките. Тук те залъгваме малко. Чамсал, така. А на всичките отгоре мога да правя аз атаки.